Аз съм Теодор Горанов и това е един клип с фейскам. Първият ни клип с фейскам. Май камерата ми е забавена, но ще ви. Това е пак опенърче. Реших да направя с 17 милиона. Чакайте да си махна Team of the Year-ите, защото ще търсим Team of the Year. Няма да ми се падат отново. Имам Роналдо, ай сега. Ще ги търсим заедно с вас. Съжалявам, че не съм... Чакайте малко тук така. Съжалявам, че не съм на истински компютъри и всякакви такива. Но скоро ще видим. Даже скоро ще има и Bean Boozled Challenge. Скоро ще има клип на Animation Throwdown, но не съм сигурен. Ако да ми забие. Така. Ще има отделни клипове, виждам, че ви харесват. Може да правим и още такива. Първия пак опенър. Добре, ясно е, Перейра. Добре, обаче тук. Виждате, Мариан ми звъни. Ало, Мънци, снимам клип. Снимам клип. На пак опенър. И така с фейскам. И също така търсим тук е първият ни Team of the Year. Ами да я да знам, чак. Тях да преместа камерата. С фейскам. Ти нали учиш, бе? Тук другия пак. И виждаме. Чакайте малко. Колко? Какво викаш? Колко пари имаш? Къде? В драфта. В драфта имам 17 милиона сега. Или повече. Повече ме бях. Продавах си Team of the Year-ите. Къде там? В драфт 17. Там снимам. Ама сега 17 милиона ли? Толкова някъде там. Аз сега почна. Имам 33 милиона. Аз имам 46. Ма това ми е от телефона. И виждаме Калинич форм. Ти сега отваряш ли пакове? Продавам се всички играчи. Продавам се всички Team of the Year и събрах 80 милиона. Да нямаш. Ще е юзил. Виждате, първия хубав пак за... Какво? От 150 отварям. Ето. Информа Адам Лолана според тебе си най-добър. Ти казвай само най-хубавите, защото това тук снимам. Team of the Year Iniesta. Дибала! Team of the Year Iniesta ли? Кой ти се пътна? Team of the Year кой? Ма кой, Iniesta ли? Не са Диего Коста. Ще да телепорта. Team of the Year! Ноер! Ето ни първият Team of the Year, дами и господа, Мала Ноер и Игуаин. Така. Кой? Дали ще има друг Team of the Year? Аз ще отворя един от 1 милион пред хората. Аз ще отварям само от 1 милион, докато ми си падне Меси. Ти лут ли си, бе, човек? Сократис. Не, 75 милиона. Хайде. Азар, не, Караско. Искам да си паде някой добър. Докато не ми си паде някой добър, паковете от 1 милион няма ги спра. Погуба. Нищо. Аз чакам Меси. Искам Меси. Суарес. Добре, падна ми си хубав Суарес. Това исках. Сега чао. Като ти се падне от такъв пак, Роналдо отгоре отключваш achievement и пише си. Дай Team of the Year, ако ти се падне Роналдо. Мен вчера ми се пада Team of the Year Роналдо и ми изписа си.
И лада пак. И при Food Champions се пише много си. Да, бе. Да. Това е. Търсене на другия ни елит. Дами и господа. Това пак е Дани Алвес. За кой път Дани Алвес? О, няма на тебе. И бракадабра. И информ Ян Облак. И бракадабра. Его е си, бе. От Food Champions ли? Да. Браво, бе. О, я бе. И първия пак от 4500 отворих един избор в Рус. Ама гарами. Сега това е от 100. Аз клипа колко дълъг да го правя? О, легенда! 8 минути. Аз ще го правя 10. 8 го направи. Що? Защото по-добре е 8. Що? Така по-добре. Ба, ти не може да се падна легенда Инзаги, Филипе Инзаги и Мората Ланс Толач. Ама знаеш ли, че се казва Филипе Инзаги? Не. Ами така да кажа и по-добре. Изглежда ми познат за това. Така покажа слушалките. Еми ги слушалките. Това ти пълната игра пише ми, че Дракслер е във Волфсбург. Да, бе, може да се го купили. Ама той нали в ПСЖ, бе. Да, знам. О, чешерите. Аре, дай някой, бе, той ми се пада един тоти и веднага. О, Лаказет Новембър карта. Тя как изглежда? Нагоре има един мустак и е всяко тази. Аз си викам мустакат. Аз си викам мустаката карта. Ого, имам 67 милиона. Да, бе. Да? О, Гарет Бейл! Ама га. Бялата маймуна, брат. FIFA 17 бялата маймуна. Сега, после, направи си драфт, плешив драфт. Искаш ли двамата да направим един плешив? Окей, ме този клипа ми стана 8 минути. Добре, да направиш драфт. Не. В отделен клип ще направя драфт. Добре, сега го правя. Плешив драфт. Окей. Плешив, той тук няма плешив. Значи, кола е плешив и карти. Така, последен пак от 150 хиляди, какво стане. И после очаквайте плешив драфт Ноер. И това е всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал и до скоро. Чак, че мога спра. Чао, чао.